Вучо, да дръпна? Да дръпна? Няма смисъл. Той назад вари по-добре. Назад вари по-добре, викам. В коловоза и... Трябва да бягам, няма ти преча. Ей, тук дет мина беше най-добре. Ей, тук отстрани. Сега да спра на пауза и да те този клон да ти го щупя. Само замаза. Пак ли да турям на пауза или ще почуеш? Да. Трети опит. Ако ви се лъжа. А? Добре. Пак да помагам малко,